Пролетта за народа идва на Благовец. Камбаните на църквите известяват благата вест за зачеването на младият Бог. А лястовицата пък носи благата вест, че зимата си отишла. На 25 март се размъртват мечките в гората и слизат до реката, за да се изкъпят, а водата след тях става лековита. От празничния си дом до края на света в човешкия свят прекрачват самодивите. Куковиците, урисани да бъдат неми в по-голямата част от годината, пък започват да кукат от сутринта. Добре е човек да стане и да закуси при зори, за да е добре през годината, да става рано и да си свършва работата. Всеки трябва да има пара в джоба, ако не златна, то поне сребърна. Ако те закука куковица, трябва да си сит и с пълни джобове. Каквото правиш през този ден, и както премине той, такава ще е цялата година. Спокойна или притеснена. Весела и празнична или навъсена и сърдита. А нашият Благовец го възвестяваме за празник.